вече отиваме към въпроса, който е основния в това видео. Дали Ален Симеонов е неонацист? Дали той е симпатизант на тази идеология? И първият такъв пример, който може би трябва да ни направи впечатление, е тениската или блузата, която носи той. Тя има някакъв доста характерен символ, се оказва, който когато го вкараме в Google Images, се оказва, че всъщност това е логото на Death Metal руска група, ако не се лъжа. Крайна сметка няма нищо лошо, човек може да слуша каквато си иска музика, която се казва Молот и се пише по този начин. M8L8TH. Интересното е, че според различни медийни публикации, членовете на тази банда са определени като неонацисти, включително тук се правят и разни аналогии, свързани с текстовете на техните песни, а двете осмици в името може би се свързват с това, че 88 се смята за White Supremacist код за Хайл Хитлер. Както знаем, онзи интересен поздрав на онзи любопитен чичко от Втората световна война, който е обичал да избива хора. Крайна сметка, Ален може просто да харесва музиката на бандата и това да няма нищо общо с политическата идеология на нейните изпълнители. Сега някакви хора ми писаха, че още преди да започне да лови педофили, Ален е писал статии в фашистски, нацистски, български сайтове. Дали това е вярно, нямам никаква представа. Но пък нещо, което също може да ви бъде любопитно, е, че лице в Телеграм с псевдонима Ален Симеонов 14 поддържа група, в която се споделя изключително много фашистка литература. Разбира се, отново се обръщаме към видеодокументите. White Alexandria's Library е името на групата. 23 април е създадена и както виждате тук лице Ален Симеонов явно е едитвал постовете. Дали това е същия Ален Симеонов? Няма как да знам. Но пък да се съсредоточим върху съдържанието. Има изключително много аудиофайлове, аудиокниги. Как случайно спрях на Моята борба на Адолф Хитлер, Доктрина за фашизма, аудиобук на Бенито Мусолини, друг виден демократ. Надолу всичките публикации са над 230. Извинявам се, че не съм запознат с цялото това творчество, свързано с може би нацизма. Тук така за историята, дет се вика, ще скролнем надолу, за да го имаме цялото това нещо, докато аз ви говоря, в случай, че случайно ми изчезне файла. Джордж Оруел, ето в крайна сметка има и литература, която може да ни образова, така че може би целта на тази група е образователна. Да споделя литература. Няма абсолютно нищо странно в това, че ето тук виждаме Hitler's War, Дейвид Ирвинг. По някакъв начин създателя на тази група се интересува сериозно от материали, свързани с Гьобелс, Mastermind of the Third Reich и още множество книги, документи, не съм ги разглеждал всичките. А дали това по някакъв начин може да е свързано с Ален и дали това въобще означава, че този човек се кефи на Чичо Адолф? Това са само догадки. А иначе въпросната Телеграм група, като цъкнем горе в дясно, виждаме, че създателя на Телеграм групата е Ален Симеонов 14. Нямам представа кой е този човек. Но, като му отворим профила, виждаме, че всъщност има доста негови снимки. Сега, дали този човек е Ален, дали има нещо общо с идеологията, в която вярва, няма как да знаем, но пък интересното е, че в биото има още един Ален Симеонов, който когато се натисне, се отваря страницата му, в която споделя видеята, в които лови педофили. И още веднъж да кажа, ловът на педофили сам по себе си е изключително полезен за българското общество, защото ни показва множество престъпници, които извършват едно от най-гнусните престъпления, а именно блудство с малолетни. И още по-важното, безсилието и нуждата от промяна в законодателството, което да бъде така направено, че тия хора да не се изплъзват безнаказани, да не се оправдават там, че излезли на разходка, а да могат да бъдат
осъждани. Това обаче по никакъв начин не трябва да ни спира да говорим за другата част от образа на тези нови герои на българското общество. За според мен фашизоидните действия на тези хора, за това, че са подозрително близки с една политическа партия, която даде многократно заявка за това, че няма да търпи различно мнение от нейното. Депутатите на тази партия си позволяват да заявяват кой има право да говори от трибуната на Народното събрание. Лидерът на тази партия си позволява да гони журналисти и да определя кои са истински журналисти и какви въпроси да му задават. И както съм го казал многократно, отворете си очите докато е време, защото днес в България има хора, които се кефят на фашизма в съвременната му форма. Защото ако има една политическа система, която изключително много да се доближава до това, което е правил Хитлер, то това е Русия на Путлер днес. Бранете свободата си, свободата на словото, свободата на изразяване, защото отнемат ли ни го това, нищо добро не ни чака. Благодаря ви за вниманието, чао!